Стотици жители на община Кюстендил се събраха на протест заради реалната възможност Александър Методиев, по-известен като Бат Сали от ДПС, да стане народен представител от Кюстендилска област в 43-то Народно събрание. Въпреки че окончателните данни от парламентарния вод още не са обявени, предварителните прогнози сочат, че Методиев, който е получил по-малко от 900 гласа, при преразпределението на вота от чужбина ще влезе в следващия парламент. Кметът на града Петър Паунов коментира, че това, което се случва, е гавра с вота на хората, затова иска анулиране на резултатите от секциите в Турция и правилно разпределение на гласовете. Рибената кост е Кюстендил, от тук се отрони цялата ви корупционна схема и си заминавате за Турция. Благодаря ви. Уважаваме закона. Този, който не уважава закона, обаче иска с гласове от Турция да подмени вота, виждате резултата какъв е. За нас е ясно. Има незаконни гласове в Турция, да бъдат огледани внимателно резултатите и подменените протоколи и да се произнесе законен резултат. Кюстендил получи и подкрепата на Националния фронт за спасение на България. Патриотичният фронт изцяло застава зад каузата на обществеността в Кюстендил. Ще подкрепим с всички политически средства и дейността си в Народното събрание справедливите искания на кюстендилци. ДПС трябва да бъде отстранено от властта и ние ще работим за това. Хората ще настояват за ново преброяване на гласовете. Протестираме против вота на Бат Сали. Протестираме срещу неправдата, срещу това, дето иска да ни наложат за депутат в Кюстендил, човек, който дори не познава града. Аз съм кмет на едно кюстендилско село, при мене нямам нито един човек от селото, който да е гласувал за ДПС. Няма да сме васали на Бат Сали. Пред общината в Кюстендил започна и събиране на подписка против налагането на Бат Сали за депутат